Чай и Бянка на вашите екрани. Не се бъркайте, по-красивият вид на лицата на тези момичета. Изключително опасни са те. Сериозни атлети. И начало на първи рунд. Три рунда по 3 минути. Стилка 1. Заложена е титлата на Унгария в тази категория до 60 кг. По-висока е Ребека. Дарим дали това ще бъде нейният таен кос. Опитва да спре своята атакуваща опонентка с предна ръка и веднага да хвърля преден лоукик. Но пък Бянка вече на два пъти успя да разтърси Ребека с тези десни. Ой, сега е страхотен ляв. Ожден ляв прав. Много сила вкарва Ребека в ударите си, но пък Бянка успява да изпревари и със също толкова тежки удари да разтърси главата на опонентите си. Вече на няколко пъти станахме свидетели на това. Няма и минутка, вече матчът е много завързан и интересен. Размяна на ляв-десен. Отново Бянка като че ли взема инициативата. Виждате как леко накривява на една страна, леко отклон. И тогава тръгва Бянка. Опитва се да излъже Ребека, да пусне правят напред, за да може да пропусне и веднага да се втурне с тежък ляв-десен към главата й. Тактически погледнато, много правилен ход. Още веднъж сега отклони под левият прав с ляв в трупът. След това завърши ляв десен в главата. Много добре. Още веднъж подобен начин. Рязък отклон. След това пуска удар. Сега добър ъперкът. Ето че вече разнообразява атаките си. Страхотен десен. След това чудесен ляв прав. И отново десен ляв в главата на Ребека. Бянка все повече натиска опонентка си. Не остава и за миг да подиша. Не остава да се съвземе. Хубаво коляно сега успя да пласира. О, този ляв прав в коренната област бе много тежък. Още едно тежко коляно. И продължава десен ляв да бие Бянка със същата скорост. Изключително свеже изглежда, а сериозно темпо държи. Много голямо количество удари използва. Удар с коляно, с отскок и край на този първи рунд. Само какво темпо наложи Бянка. Балайти Бянка просто заложена бясно темпо в този първи рунд. Изведнъж дигна темпото и така до краят на тези 3 минути голямо количество от ударите бяха много точно попаднали в областта на черния дроп. Ударите в главата изобщо даже не мисля, че имаше и празен удар от нейна страна. Страхотна ефективност. Чудесен усет за отклон и контратака. Има върху какво да помисли Ребека, ако иска този двубой да бъде в нейна полза. Ето че Бянка продължава да гази напред. Тези мощни удари с ляв, десен, прав. Разнебитва изцяло Ребека. Ето че сега дори и отклон не използва. Директно се втура напред с десният. Отново подобен начин действа. Сега десен ляв. И това Майгери точно падна. Страхотен ляв прав още веднъж главата на Шендрей. Ребека успява пласира. Тук отклон, изтегляне от кръста. Страхотна защита демонстрира Бянка. Все повече самочувствие натрупва. Тук обаче изтърва един прав, но като че ли изобщо не го усети. Направо продължи напред. Е,
Ето че вече дори и без удари Ребека отстъпа, а този десен и този ляв след това, още един ляв. Какви удари, само страхотна издръжливост на удар показва Шендри и Ребека. Тези удари, не знам дали и някой мъж в тези време би понесъл толкова много и толкова чисти на брой. Само за по-малко от два рунда Бянка на боксов език казал, напълни главата на своята опонентка. Да видим. О, още един ляв прав. Страхотен бекфист сега, който попадна директно в брадата на Ребека и още веднъж ме изненадва каква поносимост има това момиче на удари. Чист десен прав още веднъж пласира Бянка. Опитва сега Ребека с тежки кикове да прекъсне атаките на Бянка. Това е и начин да се справи с нея, но пък трябва свежест, трябва скорост. Много по-бързо трябва да излизат ритниците на Ребека, ако иска да успее да пласира и да по някакъв начин да спре своята опонентка, която е много напориста и като че ли играта ѝ се върза перфектно. Още веднъж изтегли и страхови десен прав, къде в гарда, къде в главата попадна. Втори рунд, в който Бянка разнася Ребека наляво надясно, пласира удари от всякаква дистанция. Съответно това и коства и много сили, така че да видим финалните 3 минути ще успее ли Балати Бянка да задържи това доминиращо темпо или Шендри и Ребека ще е по-запазената физически, въпреки сериозното количество бой, което отнесе. За пореден път да кажа, впечатляваща издръжливост на удари притежава Шендри и Ребека. Начало на трети последен рунд от този двубой, замесена е титлата на Унгария в категорията. Кой ще си тръгне с шампионският пояс? Бянка или Ребека? Като че ли една идея по-събрана започва Ребека. Ва-банк, всичко или нищо, това е при нея. Този рунд е много нужен. Трябва да го спечели, то много убедително. Ако желая този шампионски пояс да бъде в нейно притежание. Но Бянка като че ли изобщо не смята да си подарява поясчето. Пореден ляв прав, пореден ляв десен. Страхотно изпълнение отново за лъга, леко с дясна ръка и много бърз ляв. Типично боксово изпълнение, боксов прием. Залъга леко с тяло с дясната и добави тежест и мощ в лявата си ръка. Право каса в лицето и този удар. Отново по подобен начин Бянка тръгна напред. Десен ляв. Десен ляв за кой ли път? Завърши с лоу кик. Поредно изпълнение десен ляв, еми Ребека просто не намира начин да се предпази от тези атаки и по никакъв начин не противодейства. Десен ляв в поредица от 4 или 5 пъти да ти пласират и ти да не реагираш. Не знам на какво се дължи. Ето тук подложи ръцете, но пък веднага е изядено ляво коляно в ребрата. Тежа кик сега от Бянка. Изненадващо опита да използва кракът си и се получи. И за кой ли път десен ляв в изпълнение от Бянка завърши пак с лоу кик. Няколко комбинации заучени и перфектно прилагани през целия двубой, показва Бянка. И изобщо не се чуди какво да прави. Тръгва напред с дясната и веднага лявата мълниеносно се втоварва в главата на Шендри Ребека.
Чудесен ляв уперкът сега, пласиран много точно от Бянка. За пореден път точен удар на нейната сметка. Още два уперката. Ето че в краят на рунда смени дистанцията и смени нивото на ударите. Подготви с колена тази област. Завършва с черен дроп. Отново удари няколко. Да, съвсем точно както трябва да бъде. Тези удари в черния дроп сгънаха Ребека и това си беше чист нокдаун и реферът изцяло е прав да отброи. Ето че този нокдаун бе буквално в последните секунди на матча, така че Балайти Бянка с едно много впечатляващо изиграване на този двубой. Изобщо нямаме съмнение коя ще е шампионката в категория до 60 кг на Унгария. И точно така Балайти Бянка, шампионка на Унгария в стил К1 до 60 кг. Виждате, Стефан Кабрера също е там с победителката да връчи той този пояс.